Кристиан получава съобщение в една от популярните социални мрежи преди седмици, следвано от още 2-3 подобни съобщения, на които не обръща внимание. До вчера, когато той отново получава съобщение с мнима оферта за работа. Вчера го получих отново вече за кой ли път. Странно ми е, защото по-рано тази седмица и както и още по-миналата, отново съм ги получавал поне няколко пъти. Даже по едно време си помислих, че ми беше хакнат телефона. В съобщението се посочва, че ако си на възраст между 20 и 65 години, без опит и се справяш добре с мобилни телефони, си перфектният кандидат, а дневната заплата е примамлива от 100 до 2000 лева. И тази оферта е само на един клик-линк разстояние, а в резултат хакнат телефон. Това са просто измамници, които използват, че почти всеки един от нас има, да, може би всеки има телефон, в който в джоба си има месенджери. Даже много често те не ви звънят на вас лично. Те избират телефоните един след друг. Даже може да имаш и да са го автоматизирали, да, нали, с софтуер да го правят това нещо. И просто набира следващия номер. Блокирайте. Не просто да забравите, а да блокирате номера, който е важно. И не обръщате внимание. Много е важно да не кликате на линкове. Защото кликайки на линка, много често може да дадете достъп, да отидете на някой сайт, оттам да се свали даден вирус и да дадете достъп до вашия телефон или компютър. Най-важният съвет на експертите е да защитим телефоните си. Когато в телефон ви има карти, когато имате банкиране, когато това банкиране, обикновено хората трябва да знаят. Задължително трябва да ползват двуфакторна автентикация или мултифакторна автентикация. Задължително. За новините ОНР, Алекс Христов.